Наводнени улици, десетки сигнали за проблеми бяха последиците от пороя и градушката Връхлетяли Шумен. 14,7 литра на квадратен метър е падналото количество валеж за около 30 минути. За щастие, стихията се размина без пострадали, с две аварирали коли и материални щети. Щетите от бурята, разбита пътна настилка, наноси от листна маса и кал, запушени дъждоприемни шахти и унищожени насъждения. Колата ще остане в гаража, докато се извърши ремонт на улицата. Рангел Топалов живее на улица Бенковска, където преди около 3 месеца паважната настилка е била пренаредена. Сега след бурята паветата са буквално разбити, а улицата е напълно непроходима. Страшно беше, аз от 45 години живея в Шумен. За първи път виждам такава градушка. Паветата се търкаляха буквално с едно, една топка, като я пустите по наклона, нали знаете как се пада надолу. По същия начин бяха и паветата. От община Шумен обясниха, че улицата ще бъде ремонтирана за сметка на изпълнителя, тъй като е в гаранция. Ще помислим за някакво допълнително водоотвеждане, което да предотврати подобно развитие в бъдеще. Предстои фирмата, която е извършила ремонта, да започне възстановяване на настилката.